не снима на... Еми да, ще се стих. Ето фарове да станат хубави. На обратната се води. Его този другил. Ето горе сме, до тук е стигнал този другил. Това е могилата. Това е могилата. Ще снимам. Субару, лека кола, 15 гуми. Колко кара. Аз се возя. Его, чакай да го хвана, бе, брат. Ай. Его, чакай да го снимам хубаво. БФ Гудрич. На Искра Фидосова джипа. Ма той е влезал в преспата. Той толкова си може нашия. Ама ако си мисли Бойко с този джип да го кара, няма да стане. Его, Даню. Виж там дали мога обърнеш, защото аз ще обърна горе. Че нямаме место той и ние двамата. ще обърнем там. Добре. Абе, Ванка! Тук... Ванка, без да се обичаш, брат. Гей, мръс! Не ми се сърдил! Тук ли се касава, Ванка? Чай сега, не оттам откъде съм дошъл. Откъде си дошъл, брат? Не оттам откъде съм дошъл. Не, въпросът докъде си стигнал, къде си се касал, откъде си дошъл, ти му кажеш всичко са. Ще ви шивам и двамата, ще ви шивам в газовете. С този джип Бойко няма го возиш, ей! Давай. Панеш да го оставиш някъде в гората. Гей, ти кога стигнеш тук с нещо тогава? Аз тук ще дойда с Форда на жена ми, братле. Гей, Аз гей, тук ще говоря дойда за с Форда. Дени С Форда. Дени Що- Гея. Абе, за какво караш джипови Субару? Защото казал Вилито с голфа да те дръпте, бе. Не бе, аз ще... Оттам ще обърна. Ще обърнеш. Не ще Вилито да си го дръпне с голфа и с пасата. Само Дани да не обърне преди нас. То също ние му кажа... Не, къде Иван да му кажа, че може да не обръща, бе. Направи 2-3 клипчета. Пусни ново.